Здравейте, казвам се Расим Хайролов и съм от град София. От 8 години се опитвам да се престраша да си пресада коса, но не се ме беше страх. Преди 8 месеца жена ми се обади и че при нея е дошъл един клиент с присадена коса от клиника Клиникана. И тя ми каза, че е била много естествена. И затова решихме да опитаме и ние. И ето го резултата 8 месеца по-късно. Смея да твърда, че резултатът е повече от отличен, както и че се чувствам доста по-добре. Самата процедура не болеше въобще, както и сумата на процедурата беше доста добра.